Исторически триумф за българската художествена гимнастика на световното за девойки в Румъния. Филмът на Стефан Командар в уроците на Блага спечели кристален глобус в Карлови Вари. Дванадесетчасовата спасителна акция в Пирин за пострадала туристка с успешен край. Две са вече жертвите след тежката катастрофа с мигранти на магистрала Тракия. Съюзници на Съединените щати критикуваха Вашингтон за решението им да дадат на Украйна касетъчни боеприпаси. Здравейте, започват обедните новини на BTV. Аз съм Виктория Петрова. Исторически златен медал за българската художествена гимнастика. Страната ни спечели първа световна титла при девойките. С изключителна игра ансамбълът грабна златния медал в многобоя на шампионата на планетата в Клуж. Андрея Иванова, Ева Емилова, Цвете Йоана Пейчева, Красимира Иванова, Габриела Пеева и Ванеса Емилова оставиха зад себе си силните състави на Израел и Азербайджан. Титлата заедно с силното представене на Алвира Краснобаева и Никола Тодорова в индивидуалната надпревара направиха България отборен шампион. Подробности в спортните новини след минути. И още една прекрасна новина – триумф на българския филм «Уроците на Блага» на 57-то издание на филмовия фестивал в Карлови Вари. Лентата на Стефан Командарев беше отличена с голямата награда – кристален глобус, а за най-добра актриса беше отличена Елис Корчева. Какво? Филмът разказва за Блага, която става жертва на телефонна измама и губи всичките си спестявания. В главната роля е известната българска актриса Елис Корчева. С нея се завръща в киното след почти 30 годишно отсъствие. И той ми каза да хвърля парите през прозореца. Вчера лентата на Стефан Командарев бе отличена с голямата награда Кристален глобус, а най-добра актриса бе присъдена на Елис Корчева. Уроците на Блага имаше своята световна премиера по време на фестивала. Предаването тази неделя режисьорът заяви, че успехът е благодарение на усилията и таланта на много хора и показа наградата. Очаквахме наистина Елис Корчева да получи кристалния глобус за най-добра актриса на фестивала. И когато накрая на церемонията се връчваше голямата награда, беше за нас абсолютно неочаквано и огромно щастие да получиме втори кристален глобус. Ето това тежко нещо, което е кристалния глобус на най-добър филм. Така че беше огромна радост. Командарев посвети наградата на своите родители и допълни, че тези отличия отварят пътя на филма за разпространение по света. Един филм се прави с съмишленици, с приятели, с екип, с актьори. Така че това е празник за много хора. Филмът е копродукция на България и Германия. Премиерата му у нас предстои. А сега към другите водещи теми до този час. 12-часовата спасителна акция за пострадала туристка в Пирин с нощи завърши успешно. Жената падна в района на връх Джано на около 2600 метра над морска височина в късния следобед вчера. Мариета Димитрова с последните новини от болницата в Разлог. Здравей! Здравейте! Благоприятна развръзката на една наистина много неприятна ситуация. Благодарение на намесата на лекарите тук в болницата в Разлог, които и към момента се грижат за 54-годишната жена, която пострада, но и на 19-те планински спасители от Банско, Разлог и Добринище, които вчера извървяха километри през трудно достъпен и стръмен район, за да помогнат на жената. Хронология на случилото се от инцидента вчера до тази сутрин. Вижте във видео, което подготвихме. Сигналът за пострадала жена на връх Джано е получен около 17 часа вчера. Планинските спасители достигат до мястото на инцидента малко преди 22 часа. Видя се какво е състоянието, пренесе с носилка и с вакуум матрака, тъй като болките беха в гърба, тя не можеше да ходи. Акцията по свалянето и от планината продължи почти 12 часа.
Поисканият от спасителите хеликоптер е отказан от авиобазата в Крумово заради лоши метеорологични условия. Изключително труден терен там, много отдалечено от шосето, където могат да се вземе с кола, и затова продължи толкова дълго време. 54-годишната жена бе транспортирана в болницата в Разлог около 5 часа сутринта. В момента тя е в стабилно общо състояние и няма опасност за живота й. Има си сериозна гръбначна травма. Има счупен 9-ти гръден прешен с малък фрагмент, което ще наложи оперативна интервенция. В следващите часове пострадалата ще бъде транспортирана до клиника в София, където ще бъде оперирана. За БТВ новините от Разлог, Марията Димитрова. Жената ще се възстанови напълно след операцията, каза доктор Георгиев, но този инцидент отново постави на фокуса проблема с липса на медицински хеликоптери. Вчера от Планинската спасителна служба са поискали такъв, както разбрахте, отказан им е с мотива, че не може да излети хеликоптер от авиобаза Крумово заради лоши метеорологични условия. Планинските спасители обаче продължават да настояват, че това би спасило хиляди животи. Марията Димитрова, благодарим ти. Две станаха жертвите на тежката катастрофа с мигранти, която стана вчера вечерта на магистрала Тракия. Петима остават с опасност за живота. Сред тях е и шофьорът, задържан след мащабна акция със следови и кучета. Дани Атанасова с последните новини за този инцидент. Здравей, Дани! Здравейте! За пръв път от прокуратурата в Ямбол преди час изнасяха официална информация по случая. В джипа са пътували общо 12 души, 11 мигранти и шофьора. Все още остава загадка как, въпреки тежкото си състояние, шофьорът е успял да избяга и дали някой му е помогнал да мине почти 8-9 км до местността Зайче връх, където е задържан със следови кучета и след мащабна полицейска операция. Той на 25 години има хуманитарен статут, а през месец май е получил ЕГН и българска лична карта, които са регистрирани от полицията в Стара Загора. 18 часа събота, магистрала Тракия. Джип с 12 мигранти, млади мъже от Сирия, пътува в посока към столицата. На 278 км колата внезапно излиза извън платното и се преобръща няколко пъти в близката слънчогледова нива. Един мъж загива на място. Две версии, или загуба на управление от водача, или някаква техническа неисправност, но е твърде рано все още да кажем каква е точната причина. При всички случаи това ще установи автотехническата експертиза. Първи на място пристигат 4 линейки от спешния център в Ямбол. Връщат се два пъти, защото пострадалите са 11. В ямболската болница извънредно събират екипи за 8 от пострадалите. 6 останаха за лечение в нашата болница, като 3 от тях са в тежко животозастрашаващо състояние. Не успяхме контакт да установим, дори прехме опити на английски език, но не комуникация нямахме с тях. Трима са в реанимацията на Сливенската болница. В реанимацията в Сливен остава и шофьорът на джипа. След настъпилото ПТП, шофьора напуска мястото на катастрофата, бяга. След издирване е установен местност близо до град Ямбол. При медицинския преглед се установява, че с черепно-мозъчна травма в момента е настанен в болницата, му се извършва операция. Поради здравословното му състояние и към момента към същия не е повдигнато обвинение, не е взета мярка. Задържане под стража, каквато несъмнено ще искаме. На шофьора ще бъдат повдигнати 2 обвинения за трафик на хора и за причиненото ПТП. Джипът има български собственик, вече е ясно кой е той. Те първо ще се установява как автомобил е стигнал до канала за нелегални мигранти, как е бил използван и дали е имало така наречения пилотен автомобил, поредната схема за трафик на нелегални. Дани Атанасова за инцидента с мигранти, благодарим ти. Тежък криминален случай и в Елин Пелин от снощи. Бой завърши с убийство малко преди полунощ, съобщиха за БТВ от МВР. Оттам уточняват, че са участвали 4 мъже. Единият от тях е криминално проявен. От спешна помощ потвърдиха, че са получили такъв сигнал и съобщиха, че на място са изпратили 3 линейки. Освен загиналият, има още един мъж с прободна рана в корема, който е откаран в столичната окръжна болница Света Ана.
Сега водещото света продължават критиките срещу спорното решение на Вашингтон да изпрати касетъчни боеприпаси на Украйна. Те са забранени в над 120 държави. Няколко страни съюзници на Америка се дистанцираха категорично. Има оръжия, които не могат да се изпращат, настоя министърът на отбраната на Испания. Нова Зеландия е уведомила Белия дом за несъгласието си с предоставянето на боеприпасите. Канада и Великобритания също се противопоставят. Обединеното кралство е подписало конвенцията, която забранява производството и употребата на касетъчни боеприпаси и призовава те да не бъдат използвани. Киев обеща да използва мунициите само за пробив срещу линиите на противника и не в урбанизирани зони. Русия определи решението като, цитирам, отчаяние от провала на украинската контраофанзива. Реакция от Москва предизвика и финалът на визитата на Зеленски в Турция. Украинският президент прибра от Истанбул петима бивши командири, защитавали Мариупол. Русия обвини Анкара, че нарушава договорката за освобождаването им. Според нея, бившите военнопленници е трябвало да останат в Турция до края на войната. При прибирането си в Украина, мъжете се заканиха да се завърнат на фронта. Лидерът на БСП обяви, че чрез посещението на украинския президент правителството е унижило президента. Това каза в интервю за предаването тази неделя Корнелия Нинова. Нинова е на мнение, че АЕЦ Белене е трябвало да бъде построена, а не да предоставяме оборудването и на Украина. Президента Зеленски спечели от тази визита. България загуби. Обществото ни се раздели отново на две и агресираха помежду си българските граждани. Българският президент беше унижен, а българското правителство каза хоп преди да скочи. Ако специалната продукция от военните ни заводи започна да се продава директно, цената ще бъде по-ниска, е мнението на бившия служебен министър на икономиката. Въпреки че бизнес е изключително регулиран, все пак не знам точно как ще стане. Ще кажат, този няма да купува, а този ще купува. В смисъл, трудно е наистина да се каже и как ще предпочетеш единия търговец пред другия. В предаването тази неделя по BTV Никола Стоянов каза още, че служебното правителство стриктно е спазвало решението на парламента да не се изнася директно оръжие към Украйна. Интензивен трафик и опашки от пътуващи за Гърция през Маказа. Прогнозите са през пункта днес да преминат над 7000 автомобила, колкото е трафикът през почивните дни по данни на гранична полиция. Каква е ситуацията сега? Мария Георгиева включва мен на живо от пункта. Здравей, Мария! Здравейте, колеги! Трафикът тук остава интензивен и в момента има колона от чакащи автомобили. Около 200 метра е опашката тук, в две колони са автомобилите. Това обаче, което ни прави впечатление, че средно на 30 секунди в пункта влиза по една кола, което означава, че обработката на документи става изключително бързо. За да преодолеят това струпване на автомобили, което в 8 сутринта беше близо 3 км, беше дължината на опашката, от гранична полиция пуснаха допълнително още едно трасе, което е максималния капацитет, 3 трасета в една посока на пункта, което виждате, че до някъде реши проблема, стопи опашката, но пък струпването остава. Какво казваха хората, които рано сутринта се наредиха тук на опашката и чакаха повече от час, за да отидат до Гръцкото море? Вижте. Тръгнахме сутринта в 4 часа и вече 40 минути сме тук. Не бих казала, че ние съвсем притеснено. По-скоро на моменти е малко така напрягаща обстановката. Колко време чакате? Близо един час. Изнервихте ли се вече? Да. Прегря колата, като чакаме. Повече трафик. Повече хора, като пътуват към Гърция, повече ще е чакането. Защо не използвате друг пункт? Този не е най-удобен. Но горе-долу насякъде е едно и също, може би. Препоръката на гранична полиция е преди да тръгнете за Гърция, наистина добре да се информирате от кой пункт да минете, така че да чакате най-малко. Например, през Капитан Петко Войвода при Свиленград такива задръствания няма, там се минава спокойно, пунктът е с далеч по-голям капацитет, така че може да си го спестите чакането на Маказа и да преминете, например, оттам или на пункта през Златоград. Мария Георгиева, за опашките на границата за Гърция.
Повече от 3000 младежи под 18 годишна възраст ще работят това лято. Данните са на Главна инспекция по труда. За първите 6 месеца на годината издадените разрешения са близо 6200. Да знаят, че започването на работа задължително изисква подписване на писмен трудов договор. Работодателят им дължи поне минималната работна заплата, която е установена за страната, в случая 780 лева. За тях е забранен нощния и извънредния труд, като най-късно те могат да полагат труд до 20 часа, а най-рано от 6 часа. Следващата новина е за хората с богато въображение. От най-шумното събитие за феновете на комикс-културата и анимационните филми в България включваме Станчо Станчев. Здравей! Здравей! 10 000 души са посетителите само от вчера, от първия ден. Както виждате, около мен има страхотни герои, може да ви свирят песен, но ако не уважавате достатъчно анимационната култура, може и да ви ударят. Ето виждате и средновековен дори герой. Има и много различни чудновати създания. Има много събития тук за почитателите. Могат да си купят много различни комикси. Така че много шарено, много интересно. Най-посещаваното събитие от такъв мащаб в България. Заповядайте до края на деня. Станчо Станчев, благодарим ти. Ние така се разделяме. Хубав ден!